на пътуванията цените на горивата отново тръгнаха нагоре. От Петролната асоциация предупреждава, че следва още един удар по джоба на шофьорите този месец. Преди дни вече беше регистрирано едно поскъпване с близо 10 стотинки. За литър най-осезаемо скочи цената на газа. Каква обаче е прогнозата на Асоциацията на българските търговци, производители, вносители и превозвачи на горива? От Благой Бекриев ще научим сега. Добро утро, Благо. Още ли нагоре? Добро утро. Добро утро! В разгара на летните пътувания, масово по бензиностанциите у нас, шофьорите зареждат резервоарите на автомобилите си догоре. И ако точно преди месец цената на най-масовия бензин средно е струвал 2 лева и 56 стотинки за литър, то сега е скочило с 12 стотинки. Поскъпване с 9 стотинки имаме при дизела, има и повишение и то чувствително и при газта. Но каква е прогнозата? Точно това сега ще попитаме Иван Кашилски. Здравейте! Първо да уточним, на какво се дължи това поскъпване, на което сме свидетели в момента? Първо, при пропан-бутана поскъпването, държавата върна акциза на газта, който беше примахнат, тъй като през COVID-мерките за борба с високите цени беше примахнат акциза, за да се гони по-ниска цена на пропан-бутана. А за останалите видове горива, като дизел и бензин, имаме поскъпване на около 15 долара за суров петрол на барел. А същото време имаме по-голямо потребление в Китай и в САЩ на горива, а оттам и по-голямо потребление на петрол. А пък и Русия и ОПЕК намалиха дневните добиви с около 1 милион барела на ден на петрол и оттам идва поскъпването. Можем ли да счетем, че има и вътрешно-политически фактори за това увеличение на цените на горивата? По-скоро бих казал, че не, тъй като тези фактори, те сами по себе са красноречиви. С 15 долара на барел е скочил петрола, намалени добиви с 1 милион барела на месец и оттам вече има търсени, пък по-малко предлагани, затова нормално е цената да скочи. Скандала около концесията на Росенец изигра ли също ключова роля при определянето на цените? Ако ги нямаше тези фактори, за които говорим, за поскъпването на петрола и намалените добиви, може би бихме коментирали, но при това положение мисля, че не би изиграл, няма намеса в високите цени, по-високите цени. От кога отчитате ръст цените на горивата и с колко процента? Около месец с около 12 стотинки скочиха. Мислим, че няма да минат над 2,70-2,75. Мислим, че пика, като гледаме как се движат тенденциите и пазара на суров петрол. Възможно ли е цената на бензина да стигне до 3 лева за литър, така както се чува? Не. По-скоро 2,70-2,75. Предполагаме, че това ще е пика на цените. Поскъпването, на което сме свидетели, ще намали ли потреблението или, напротив, сега в сезона на летните отпуски няма да се отрази? Потреблението няма как да се намали, тъй като е сезона на летните отпуски. Жътвата, почти бялата, приключи на житата. Сега започват слънчогледа, оттам се започват да се урези земеделците. Тези зърна, които са ожънати, те трябва да се извозат и мисля, че няма да има отлив на потребление. И на финала, поскъпването на горивата ще доведе ли до поскъпване на цените на останалите стоки и продукти в търговската мрежа? Мисля, че от другия месец ще тръгнат някои основни храни нагоре, тъй като и тол таксите за товарните автомобили преди месец бяха вдигнати с 50%, горивата са нагоре и това просто е неминуемо, ще доведе до поскъпване на основните храни. Тази сутрин нашата проверка показа, че масовия бензин почти с 4 стотинки отново е вдигнат нагоре и то разликата от снощи до тази сутрин. Цените на едро почти всеки ден са с стотинка-две нагоре. Кой от колегите, кой колкото може си задържа шиното, просто няма накъде, не може да се работи на загуба. Иначе почти всеки ден има корекция на едро на цените.
Добре, благодаря ви. Както чухте, прогнозата на асоциацията е такава, че цената на масовия бензин ще стигне до 2 лева и 75 стотинки. Благодаря ви с тази информация. Благодаря ти. В следващите минути